Здравейте, дами и господа. Искам да ви представя една мощна уредба, която се казва Sony RX D9. Може да я видите. И искам да ви кажа за тази уредба малко повече, че това е RX D9 Sony, кралят на всичките уредби. Да знаете. Една от най-мощните. Машина на времето. Номер 1 в целия свят. Няма кой да я мине. Ще ви пусна една уникална песен на Мустафа Шабанович, която на мен ми е много на кеф да си я слушам. И мисля, че ще ви харесва клипа. Специално само за всички ихтиманци и за всички самоковлии. И най-много да звучи песента за моя приятел Катрулито. Нека да звучи песента специално само за него и за моя приятел Меалеята Герката. И нека да звучи песента пак за Катрулито, за най-големия маняк към всичките ергета. Машина на времето! И нека да звучи специално песента за Sony LBT LX9 от Sony RX D9. Една от най-мощните уредби Sony RX D9, която е най-мощната и може да ви кажа с две думи къса мръвки. Специален поздрав за Ясен Гълбара. Martino